Ивелина, Ивче, Евче, заповядай. Има думата на водещата. Благодаря. Булката е младоженеца. Значи булката е младоженеца. Току-що разбирам, че ще мина през своите родители. Да си напълня чашата догоре, за тежка на здравица. Младото семейство ще мине при родителите си. Аз ще вървя плътно с тях, за да ги видя. Това искам да видя. Къде бе? Къде бе? Аз съм ги викнал, бе.